Няма. И здравейте хора, аз съм Shadow BG и днес снимаме на Hunger Games, един сервер на Speech. Колко 15! Но се кефе моя сервер, хора. Абе, тъпа хернина, бе. Телепортирай, бе. Аз мога да се впиша в лайв, явно. Не можеш лай да си дадеш. Дадох си. Махай си го. Добре. Айде, почваме по места. По местата. То няма много... Ма ви защо не бъркате в честите, бе? Аз грава всичко плот намира. Ма сега не дайте, защото сега То взе меч! То взе меч! То вземе меч! Бързо. Лепи го. Аз ще го бия. Би го е! Няма параш мече! Добре, връщам го, бе. Осе го вътре, го върни тогава, ска ти кажа. Добре, бе. Чай да си го върна това. Абе, що си долното? Ох. О, яка глава. По местата. Чакай. Ох. Някой да откроя сме. 6 де. Вече 5. 4. 3. И пише старт, като пише старт, тогава сте годни. Събийте, бе, тук не може. Вие така пропуснахте най-хубаво вече смисъл. Ей, леко! Айде! Айде! Хора, извинявайте за този лак, просто когато снимам. Ела, то тук няма ПВП, гледай. То няма ПВП. Ма пе. И няма ПВП, бе. Само ми пади, падете ми! Аз искам да го пия Дено. Дено, ко правиш Дено, ти си моето Дено. И продължа. То се не рапери, аз ще го убия. Ма не е само той, затова. Това са на мен много кефи. Някой го кефи това Hunger Games. Мен. Аз съм при честовете. Ето те, бе, еге. Его, миличкото. Его тука, ето. Макако, дяк, аз съм човек. Ти не се правиш на голем, аз се правя на малък. Ти се правиш на голем, ама аз се правя на малък. Ти се правиш на голем, ама аз се правя на малък. Ти се правиш на голем, ама аз се правя на малък. Ама по-дяк. Ще си пазя базата. Айде бе, призехте базата. Не дейте си да е само тук, бягайте, бе. Той няма. Ма той влезе при клонете. Ой, Браво, искаш да изчакаш? Аз знам как ще играе да бе. аз това време ще правя малко чести. Аз ще убия килата бъга. Да, аз го убих, бе, той не участва вече. Бъде на половин сърце. Аз бягам като на махалата. Къде бе? Къде си? Няма ти кажа, бе. Да не си в къщата, бе. Не съм да е този. Хора, е тук с края няма много намиране. Е тук той ще се клика. Ей, Грико, теб те е страх. Ай, кът ме е страх ме намери. Що пък да те намерят? Ето ти сам си каза. А който уста? Устата, бързо, то хак ти бъде. Как бе?
Сигурен се, бе. Ма прилича на Жокер, мисля. Все едно хак. Някой да напише уста играеме Hunger Games. Вижди, Пичове, тук някакви честове си намери. но Айде се, напишете му така, момчета. Чакай. Мини геймс, май. Трябваше да губи. И аз ще го бия. Аре, ти мене не търсиш. Аз тук съм. Местата! Момчета по местата. Ама как по местата, бе? Ние не сме свършили играта. Той се крие. Айде, бе! Ама аз имам итеми в мене. Сега какво да правя? Я. Стига, устата. Кажете на устата си. Устата. Не, дай, аз ще го бия. Аз съм и тебе. Се ядосах. Ето, пътестовете и това. Ой, ти имаш дрити, върни си работа. Добре, ще ги сложа в чест. Ще ти дам за тези пътя. Чак, ще ги сложа в други чест. Аре, Ма напишете дай някак. Чакай. Абе, тук не са всички. тъпа хервай всички. Без съпротивляване. Иначе бам. Кой ги взима устата? Той е Биго. Аз ще го би. Биго не е за тебе. Сега ко биеш, мен или него? Аз. Имаш командата кил ни го. О, да, кил. Бързо кил ни го. Чакай, устата. Ту Саша изложи. Чак, как се пише, бе? Айде, С главни букви. Биго! Бай, как? Не мога да го килна. Ние убием тук, ама дотирахме до една къща избяга. Къде изчезна? До мен, Дере, то се махна. Ще има Hunger Games, напишите. То смотря, бе! Купите килста, БГ, там как са? Той този педераз вече няма ли да се спре, бе? Чай, сложи ги. Ма вие ги разделите във всеки чест, имам предвид. По местата! Всеки да напише по местата. Ай, те запиши. Гледай уния там при водата. Тъпа хервай. Чакай. Бързо сега! О, base items! Напиши base items! Ама не спами! Ел. Добре. Аре, голем са бокуци, бе! Абе, то килата взима. Абе, килата тук! Килата в разговор е да го еба в килата аз. Аз го убих. Чай да сложа нещата. И ги взех да ги трепя. Къде бе, човек? Къде ходиш? Все едно игра на гоненица. Пак. Какво взимаш, бе? Нищо е, само гледам.
О, трябва ми храна бързо. Ще умра. Кой ще стигне чака уния горния чест? Там не може. Там няма го вземат. Не моя. Аре с 3! Много чекам. Аз се взема, бе! Ще го трепна пак. Оставям. Оставя Ами, иначе убиваме. тук съм аз. Това е моето място, е. Абе, бъди се, бе! Абе, то хостра, бе, слушай го, бе. Той е нашия шеф. Бай, брат, сега се развъняха. Бах, Стой, идейте. Какво е IP-то на сервера ти? Не съм написал старт. Какво? Ето няма долния. Дака, Да, бе! кой сервер играеш? Той зад мене, този букук зад мене. мали панах, брат. Майко има букуци. Букуци навсякъде. След тази игра приключваме епизода. Давай, хора. Вече давам бранкови. Бай, действо. Идейте сега само тук, бе. Какво седите само тук? Ама килата бе. Остави го. Ама IP-то го знаят всички във всички дискусиите и че... Това килата ще си е злепил. Аз го оцелвам, но... Абе, там това е моя шеф, бе! IP-то го знаеш, човек! Тук с комиш ще ми се измъкне килата. Аре, килата, чао! Абе, Аз си кой останах ли сега? Ти. Нека си де. Напишете, че има сега такова от начало, почваме от начало. Оф, хора, аз мисля да приключвам този епизод. Да, ще има много хора. Да, аз ще дам IP-то на този сервер в линк. В коментарите. Не, аз не ли дам в описанието, да. Харесайте Аре, клипа, по места напишете. абонирайте се, дайте някакъв коментар и